Защо сте против застрояването на първа линия? Значи, вижте сега, аз не съм против застрояването на първа линия. Има си закон от 2008 година, който е влязал. Той е много точно и ясно, показва параметрите, а те са достатъчно ниски, за да говорим изобщо за някакво презастрояване. 20% на застрояване, 0,5 кинт, 7,50 кота корниз, 70% зеленина в дадения парцел или в дадения имот. Така че това са едни параметри, които изобщо няма за какво да коментираме за някакво презастрояване. Първото, ако някой не ги спазва, той си носи вече кръста. Но да отидем към една такава крайна мярка, никакво строителство в зона А, за мен е, как да ви кажа, и то в период на криза, безотговорно, защото всички сме били по света, всички знаем, че всеки един инвеститор иска да построи близо до морето, дали ще бъде хотел, дали ще бъде апарт, да се продават апартаменти, но в крайна сметка ние на морето в момента живееме от продажбата и от строителството. Говоря, секундичка, говоря за общината, говоря за държавния бюджет. Не е тайна, че в момента всички чакаме лятото да влезат приходите в държавния бюджет, да влезат приходите в общинския бюджет. Не е тайна, че ако в момента строителството, а то е спряло, защото всички в момента се чудат какво ще се случи, защото за мен е... Може да се гласува този закон в Народното събрание. Аз точно затова тръгвам от сега и чрез вас и се надявам вие да ми помогнете, изобщо да не влезе в пленарна зала. Защото вие нали разбирате, че то води веднага след себе си безработица, защото и малкото хора, които работят в строителството, и те ще спрат. Оттам веднага води до 30-40% намаляне на приходите в общинските бюджети, защото нашите бюджети, какво да ви кажа, едното перо е от приходите, които влизат от такси, документация, които обслужват дадените проекти, второто перо е от продажбата на недвижимо имущество и от продажбата на апартаментите и съответно вече там такса, битови отпадъци и така нататък. Данък сгради. Това нещо всичко ще спре. И най-големия шамар ще бъде пък от туризма. Защото ако, примерно, в момента България е облагодетелствана в такъв смисъл, че в повечето страни, където има сериозен туризъм, като един Египет, като една Гърция, като едно Марокко, има проблеми и те хора в момента се насочват към България, защото България в момента, мога ви кажа, че в Европа има една от най-добрата, най-модерната туристическа база. И тая база, разбира се, че тук, ако в момента се спре всяко ново строителство, ново развитие, това означава, че тая база до година-две и тя морално ще остарее. Тогава какво правим? Удряме шамар на най-големия ни приход. Така че, наистина, нека заедно с вас, наистина, да им покажем на господа, защото, вижте, има един друг такъв казус. Вътрешността на страната. Тях, де-факто, погледнато, какво ги вълнува? Да дойдат на плажа и да има как да стъпат до плажа, да има свободен достъп, това, което в момента го предлагат в промяната по отношение на концесиите. Аз не желая да коментирам, защото в крайна сметка плажите са държавна собственост. Министърът така е решил, преценил, консултирал, достатъчно специалисти има край нея да ги направят. Не желая да го коментирам. Но депутатите, които са от вътрешността, те не знаят нашите проблеми. Защото в крайна сметка този закон за Черноморското крайбрежие, той е конкретно определен само за общините, които контактуваме. И затова аз апелирам всички народни представители от двата големи района, Варна и Бургас, наистина да го погледнат този закон и изобщо да не позволяват тая точка 6 в член 10, алинея 3 и 2 и 3 също, изобщо да не влезат в пленарна зала. Няма смисъл. Законът пред 2008, всичко точно и ясно. За мен е тоя подем го захващам не за друго, защото Южното Черноморие, вие много добре знаете, че кризата го в такъв смисъл дойде и не можа да се развие, не можа да постигне това, което трябваше. И в момента при нас има реалност и желание от инвеститори, ако се приеме този закон, всичко спира.